До момента те внесоха един единствен закон за ДАНС, аз отскоро и за МВР, но закона за ДАНС беше написан от разследване за пране на пари Христо Бисеров и негова основна задача беше да подготви назначаването на Делян Пеевски за председател на тази агенция. Законът беше написан изцяло в тази посока и след това Пеевски беше назначен. До тук се ограничиха действията на сегашните управляващи в сферата на сигурността. Това е и причината за, така, както каза Орешарски, необяснимата агресивност на опозиционните партии спрямо правителството. Ще му припомня, че масовите протести в София и страната започнаха след това назначение, което той самия направи от трибуната на парламента. Другата основна тема, с която управляващите се опитват да тупкат топката през последните месеци, е изборния кодекс. Помните, че през лятото те се разбързаха страшно много да правят реформа в изборното законодателство. До момента ние нямаме никаква яснота до къде са стигнали и доколкото разбираме, до никъде не са стигнали. И доколкото разбираме, изборния кодекс ще бъде прият най-вероятно един месец преди европейските избори и ще се случи същото, което се случва през последните години. Изборните правила да бъдат сервирани в 12 без 5 на опозиционните политически сили. В този смисъл това правителство не се отличава, кой знае колко много, от предишните. Ние нямаме илюзии, че те ще направят някакви съществени промени в изборното законодателство и считаме, че това е част от тяхната генерална политика. Тяхната генерална политика е да имитират дейност. Те не вършат нищо. Освен, че назначават своите хора в администрацията и освен, че се опитват да си върнат тежката инвестиция, финансова, за предизборната кампания. И това е тяхна основна задача в управлението. Затова и ще повторя, че ние искаме незабавно тяхната оставка. И една тема от днес, както знаете, те вече успяха да откраднат и депутат. Да го купят. Купен е човека. Аз знам между другото от 10 дни, че той се готви да отиде при БСП. И питам аз господин Станишев с какво той точно се отличава от това, което се случваше в предишното народно събрание. Нали бяхме много критични към депутатите, които напускаха парламентарните си групи, за да подкрепят нелегално едно управление. Това е 121-я депутат, който трябва да замени атака в управлението на държавата. И той е купен. Това е част от управлението на БСП, ДПС и Атака, които са принудени да управляват, въпреки че не са спечелили доверието на хората. Тези хора нямат 121 депутати. Това е техният голям проблем. И колкото и да въртят, колкото и да тупкат топката по цял ден и да се правят на ударени, няма как да се скрият от тази истина. Държавата може да се управлява, когато има 121 депутат. Но 121 депутат, които са спечелил на избори. А не когато си първо купил Атака, а след това си купил още един депутат и евентуално още няколко.